О, как е, дали? Здравейте! Аз съм Абрамсов и в днешното видео ще играя в Fortnite. Знам, че отдавна не е имало видео и да, започнах да играя в Fortnite, заребих се. И да ви кажа, доста е забавно. Естествено играя на телефон. И точно сега заради вас съм ви подготвил да си купя един танц. А именно Jumbulation от сезон 3. И вече имаме Jumbulation, който е доста як танц от сезон 3. И да, сега би трябвало да го имаме. Нека виждам. Да. Окей, ще играем на игра на Soul. Да видим как е. Дали ставам за нещо. В смисъл, аз не съм много добър. Още имам малък кил рекорд, само 12 килотме. 12 километра, което е доста малко, наистина. Играя от 2 седмици горе-долу. Но да. Не успяхме да видим. Да, на Battle Pass съм 53. Да, 53 мисля, че съм. Или 4, 5. Нещо от това е 50 някой съм. Ще е интересно, не? Да, чантички, работа, глупости. Мога горе-долу да строя. Смисъл, мога да се защитя с строенето. Какво се строенето? Не става така, да. Само мога да го направя така. Добре, да си това по-къвчетка. Добре. Мисля, че ще скочим... Лези, да, не съм така лези. Ето след не скочих лези, когато играе с мой приятел. Той игра от първи сезон. И е добър сега. И не кери. И скачам тук. Между другото, може да напишете в коментарите какъв локър да се направи. Скинове не, нямам скинове, само ето този. Но с всяка друга. Да, ето как стане. Това е много добре. Мале, тук ще ма разкъртах на това. Защото аз не съм добър. Просто не мога да играя добре. Оп. Така. Това е много добре. Най-вероятно няма да ви къпвам видеото. И ще го оставя така. Върнам го просто. Но... взимам само патроните на тия. Взимам патроните само аз имам вече. И да. Чувам човек там. Айде. Един мъртъв. Ого, тук сме сега телефон. Чакай да сървам, защото просто не теглишно. Тоест не мога цели веднъж. Чакай телефон.
Къде си, бе? Ето, там си. Убихме го малко цели, ама не е голям проблем. Ще вземем това SMG. Сме готови, бе. Съвсем готови сме. Бежи. Просто сега да се събирам в батъл паса, но просто 3 батъл паса трябва да чакам да се купя някой. Което е нещо много. Оп, викам. Моля, не съм му убил един. Сега му убил. Бих му убил. Пием един бик. С 3 кила сме вече. И аз не знам как. Но сме с 3 кила. Ого, колко патрона има. Направо ми оправи душата. Какво даваш? На реар ще ми набери. Добре. 8 пъти. Трябва да мога да апгрейдна директно на Скар. Чай. Да, мога директно на Скар. И мисля, че мога на Златен. Да, обаче 300 ни задават. Това не е достатъчно в момента. Аз бях. Ако ще дали някой не сте. Аз съм... Още разучавам те първа град. Оп, лама. Там е лама. Това е чудо просто. Отдавна сме виждали лама. Добре, защо постоянно стрелям? Май трябва да се паска. Не знам. Тук има... Има чук сплашва. На мен не трябва да се прави спагбит. Не просто не ми трябват. 48 човека сме. Къде ще ходим? И така, една къде по-помогъчим. Чувам на къде. О, такъв Hunter's Haven. Там зелен коин. XP коин има. Оп, ето човек. Чакайте само ще шана. Оп, побежи. Мале, имам чувство, че съм с хак. Как умра толкова бързо, ме? Съм събрана толкова малко случай направо. Лад, защо умира толкова бързо? Аз не знам как. Правя всичко възможно за малко XP. Фора зарежда. Оп, още един човек чувам. Там ли са?
Някакво. 8 кила. Да. Просто бях на живота. Аз съм с 8 кила, what? Кога бе? Хора, знаете, има такива пропаднали игри някой път. Направо няма жив човек. Пък сега намерих смъти хора. Записвам го. Записвам. Маля, ако не записва... Вой. Хуя. Опет опадна. О, мага, много съм хилцал. О, мага. О, мага. Те са да са бандашни. Да го нарекам. Маля, този предател как ще му убий сега. Как се спуска? Един бандаж. Как беше този звук, бе? Мале, хубаво, че не съм със слушалки. Щяха да му умрат слушайте. Вау! Вау! Просто нямаш що, хора. О, мага. О, мага, окей. Окей. Да, наредя. Господи, как ще умра така, бе? Та трябваше да е уин. Още плашо има. Мраза така как стане. Винаги не е приятно като стане. Просто винаги. Той се изпълнява. И този го има. Но. Трябва да се цъкам на моите приятели. Те не се отбора да батам в бата и сега сигурно не. О, сега ще падни. Няма да лези, няма да паднем лези пак. Да паднем лези. Е така. Къде слушаш малко? Добре. Сега скажа. Това ще последна игра сигурно за епизода, просто става твърдо дълъг. Не е много готвен да игра за това. Аз не съм да тук няма много хора, между другото. Но трябва да падне пак лези. Отбик. Чудесно.
помпа. Камък. Никой не мога да намеря тези чести. Не, хера. Стигам хора. Много телефон. Виждам някъде. Не би искам стрелна. Някой ма стреля. Затваряме и ето тук трябва да чест. Добре, не е точно този час. На мен ми трябва емка. Или скар, нещо такова. Ми трябва. Окей, SMG. Няма се оплакваме. Не мога да чупя такова. Так. Уа. Там човека е това май нещо. Не, това е пътна табела. Много ги обичам и така нещата просто. Това съм това. Вот сме с доста. Това бъде за хилт, това е хилт. Но това не знам за какво нещата. За първо ги разучваме. Това не постоянно. Вода е. Нещо вода е. Хора. Силно. Това дълго сега ще го не е. Това дълго вечерта. Вижте, сте жива хора, като не съм да хора. Не се убивам хора. Сега отчевам примерно бих ме стреляш там някъде. Ето един. Мале, колко трудно да се прецеля и да не искаш буквално да стреля. Да, така се стреля. Да се да му убият. Ето това след на страна. Това просто изглежда. Вземай последната. Тези бандажи всеки случай. Това
Давайте. Чекаем само ще тръгна, може би. Айде да си вземем кола. Защото не си ходи с това. Тук има ли? Яда. Хапи. Horrevate късмет. Тя не е така. Браво. Ти не може да се качиш колата. Колите са лодки, а лодките са коли. Fortnite е щупено. Пак гледам може отивам. Та да ви сега дойдох тук, понеже тук има доста хора. Аз нямам оръжие. Тук има това къпната. Тя ми почва да се вземе. Само не се опивайте през това време. Тук съм дошъл на само. Тук ще бъде много. Бисмилlah. Аз съм го отразявам даже. Да. Скоро ще почвам и с компютъра да играя. Просто все още не съм си избрала да си взема компютър какъв. Търся да е хубаво и да не им да пускам. В смисъл просто да. Да, просто ще ви кътвам тъпите моменти като тук. Хора май накарат да ходим Dirty Dogs. Като гледам това хора къде се върсва. Ох, ме стресна пускуча. Ой, не ти е много, не просто не взема.
лад нашето кучето. Добро, дълго. Дали ли чуваш патрони, бе? Малък. Ама защо? Защото малко убити оръжия. Еми, това бе из 10. Бахте точно. Благодаря ви, че гледахте и ако ви е харесало това видео, не забравяйте да спръщате лайк бутона, да се абонирате, да натиснете камбанката, за да не изпускате следващото видео, да ме следите всеки ден и да напишете в Instagram и TikTok нас 19. И да, това беше всичко от мен. Ако ви харесва и обичате да ме гледате, продължавайте. Хайде сега, чао.